Мярка 4.1 е мярката на земеделците. Чрез нея се закупуват нови трактори, комбайни, всякакъв тип прикачна техника, изгражда се оранжерия, модернизират се напоителните системи или пък се инсталира фотоволтаична система за собствени нужди. Друга възможност е да изградиш или реновираш сграда, която да използваш за почистване, пакетиране и сортиране на продукцията ти. Естествено, можеш да купиш и необходимите за това оборудване и машини. Какви са шансовете за одобрение? Всъщност, през последния прием през 2021 година бяха одобрени всички кандидати. Финансирането е на 50% и субсидията е до 500 000 евро. Какви са стъпките за един проект? Първо, трябва да се изготви проект с всички необходими документи. След това проектите минават през етап на оценка от експертите и се обявяват резултатите. Имаш година и половина, за да изпълниш проекта си. След като си готов с него, се подава отчет, за да вземеш своята субсидия. Както при всички други мерки, първо правиш разхода, а после получаваш субсидията. Имаш възможност за междинно плащане. Практиката на земеделците е да изтеглят кредит, чрез който да реализират проекта и после да го изплащат. Всички знаем, че земеделието е трудна професия, за която е нужно да разполагаш с качествена техника. Чрез мярка 4.1 можеш да улесниш поне малко себе си и финансите си в трудното начинание, с което си се захванал.